за нов играч. Новия играч е Румен Радев. Точно. Да предположим, понеже аз не искам някой да гласува за мен заради сантименти или защото нещо съм направил преди това. По проста причина, на мен не ми е детска мечта да съм политик, депутат или някакъв подобен. Аз единственото, което искам, някъде да съм си полезен, да си творя, даже тези политиците много не ми харесват, защото за мен това са едни хора, които са изкуствено напомпени, те си мислят за high life, а всъщност са по-нисши от голяма част от трудовите хора. Така, влиза нов играч, Румен Радев. Предполагаме, ето, аз за това го приветствам, защото от 230, нали, това е противника, ние сме 10, да кажем, ние имаме 50, които може да дадем депутата, на база работата, която сме свършили. Обаче, влизайки нов играч, и примерно той да има 80, ние заедно имаме 130, с което първо можем...